Преди да започнем, дами и господа, аз ще си позволя един кратък коментар във връзка с една моя публикация във Фейсбук от вчера. Ето и текста, който предизвика днешния ми коментар. В България руски туристи купуват апартаменти по морето. Ако утре Москва изпрати войски, казал Плевнелиев по BBC. Говори се, че водещата е коментирала тихо. Ако изпратят психиатър, ще бъде напълно достатъчно. Признавам, дами и господа, че този мой коментар във Фейсбук е, ако е звителен, cum grano salis. Той предизвика обаче реакции, които ме накараха да го използвам като повод за днешната ми позиция. Темата с Украина е достатъчно коментирана и немалко важна, за да си позволяваме шеги с нея. Разбира се, излезах хиляди вицови коментари и по тази тема, като всичко друго. Но когато държавния глава я коментира, на мене ми се струва, че тя трябва да бъде сериозна. Да, знам, че политиката в България е профанизирана, че е опростачена, че всичко звучи като на маса с чаша. Да, знам, че много журналисти не проверяват фактите си, препредават 5 за 4 съобщенията, говорят зле и неграмотно по темите. Когато го прави обаче от държавния глава, това има друго значение и друг смисъл. Няма нужда да знаеш договора с НАТО в детайли, за да си наясно, че това е организация за колективна защита, за колективна отбрана. Нали, затова влязахме в НАТО. Не е необходимо да спомниш член 5, който казва този ангажимент на Съюза, на организацията, как се задейства, ако някой засегне страна членка. Обаче Плевнелиев е главно командващ. Ако някой трябва да знае какво правим с НАТО, това е той. Това е първият ми аргумент. Не можеш да кажеш, ще ни нападне Русия, защото руснаци купуват апартаменти по морето. Не, не може да ни нападне никой, защото не случайно влязахме в НАТО. Именно за да могат да ни нападат. И когато ръководещия войската на България, армията на България, главно командващия говори така, е меко казано нелепо. Второ, опита руснаци да влязат, Плевнелиев би трябвало да знае също, вече бе правен в България. Много преди Крим, нашето държавно и партийно ръководство помоли Кремъл да влезем, да ни анексират, да се присъединим в състава на Великия съветски съюз. Тодор Живков свърши тази работа. И то в годините на най-мрачния комунизъм, когато Съветския съюз пращаше наистина войски и в Чехия, и в Унгария, за последно в Афганистан. Но и по целия свят, Латинска Америка, Африка, Азия, Плевнелиев е достатъчно голям, за да си спомня този период на студената война, когато двата лагера се противопоставяха и се бореха за влияние. С военни специалисти, с оръжие, с войски. Насърчаваха се така наречените освободителни движения в третия свят, братските социалистически партии. Да ви припомням ли термините от младостта ни? Фарабундо Марти, сандинисти. Дори тогава не влязах. Дори тогава това не се случи. И третото, което искам да кажа, е, че така политика могат да коментират, както казах, всички. Това подхожда, и то не от днес, на Мичо Бейзадето, Варлам Копринарката, Иванчо Йотата, Селем Съза. Героите Учичовци на Вазов. Знаете те как седат в кафенето и говорят глупости. Така говорят и Хаджи Генчо и Дядо Либен, каравеловите герои в България от старо време. Но когато държавния глава говори така, аз съм озадачен, защото това става по един от най-големите канали в света BBC. Това е българският държавен глава. И се опитвам да си представя, това е държавния глава на България, но представете си в техния вариант, английската кралица излиза и коментира ситуацията в Англия, където далеч по-богати руснаци купуват далеч по-скъпи и повече апартаменти, предполагам. Как ще ви звучи, ако тя каже, много руснаци купиха имоти в Лондон, а Абрамович купи и футбол, да, футболен клуб даже. Бе, то Путин дали не нападне. Такова елементаризиране, толкова махленска политика не бива да правим. Не е това начина, по който трябва да говори президента на републиката. Особено пред аудиторията на BBC. Не се опитвам да се подигравам с него, не се опитвам да иронизирам, коментирам самоцелно неговите действия, но това е позиция на нашия държавен глава. Да, Русия анексира Крим, това е безобразна постъпка, ще има санкции от Америка, от Европейския съюз. Всички разумни хора, включително
и тези в БСП, които не им харесва, че ще трябва заради НАТО и Европейския съюз да съобразяват с политиката на двете организации, и те го разбират. Обаче да се държим като селския пияница, за мен е, меко казано, необяснимо. Що за глупост е това да кажеш, че понеже руснаци имат апартаменти по Черноморието, Путин ще ли нападне? Аз бих се радвал, и смятам, че всеки държавник трябва да го прави, когато руснаци купуват апартаменти по Черноморието. Ако щете китайци да купуват. Да купуват и български домати, и краставици, и българско сирене, за да си правят салати в тези апартаменти. Бизнеса и икономиката във всяка една страна предпочитат хора, които дават пари. Така че ако могат да дойдат повече, да купят още, ще бъде чудесно. Така мислят в Турция, така мислят в Гърция, в Лондон и Париж също. Всички са добре дошли, когато харчат парите за стоките и услугите на твоята страна. Защо това ни плаши? Защо използваме такива елементарни способи, за да раздухваме конфликт? Не мога да разбера. Не си позволявам често да коментирам Плевнелиев поради една единствена причина. Не, че го смятам за добър президент, напротив, смятам, че е доста посредствен. Но той, след като встъпи в длъжност, отиде и засвидетелства своето уважение на панахидата за избитите от комунистическия режим, възпоменанието за жертвите на комунизма, градинката на НДК, знаете къде е, Параклиса. Той го направи, в януари беше президент, в февруари отиде там. Мисля, че е първият български президент, който направи това. И спечели моето уважение. Независимо от всички свои действия, заради това аз ще бъда много внимателен в коментарите с него. Но когато изплющиш подобно нещо по BBC, какво друго освен ирония очакваш?